Здравейте отново, вече след 9. Дезинфектанти и хлор над нормата в басейните в страната. Това установяват първите за годината проверки на градските плажове. В София при 27% от инспекциите са открити нарушения. Заради дъждовното време това лято откритите басейни забавиха малко началото на сезона, а при някои от тях входът тази година ще е по-скъп. На едното място каховка, на другото място хлор. Ще има ли вариант с закъпане в някакви добри и приятни места? Жоро Георгиев в рубриката на Твоя страна ще ни разкаже колко ще ни струва бягството от жегата в града. Има ли замърсители в водата и на градските плажове? Здравейте! Все повече замирисва на море, а за най-нетърпеливите за сега най-добра алтернатива остават градските плажове. По традиция басейните отварят в началото на юни, но заради дъждовете това лято повечето от тях забавят откриването. От началото на годината до сега са проверени над 300 обекта. Сред установените в началото на сезона нарушения в страната са лоша хигиена, остатъчен хлор над нормата и неприемлив мирис. Има ли опасни басейни в страната и още има ли достатъчно спасители в града, за да се гарантира безопасността ни край басейните? Гледайте! Последни дни до старта на сезона и последни приготовления край градските плажове. Заради променливото време това лято отворените басейни все още са малко, а подготовката тече до последно. Активният сезон все още не е започнал, с оглед на лошото време генерираме само разходи. Разходите растат не само заради дъждовете, но и заради по-скъпата поддръжка през последните две лета, отчитат собствениците на басейни. Химията за басейните са нагоре, водата е малко нагоре и заплатите. Затова и на някои места в страната бягството от жегата в града ще струва повече от миналото лято, показва нашата проверка. Средно с между 2 и 5 лева отгоре. В София през седмицата входът ще струва средно между 15 и 20 лева, а през уикендите около 25. В другите големи градове ден край басейна ще струва средно между 7 и 15 лева, като през уикенда поне с лев 2 повече. По-скъп ще е входът за аквапарковете. В този басейн в София за сега задържат цените от миналото лято. Няма да повишаваме цените това лято, защото миналата година ги повишихме. От понеделник до петък цената ни е 20 лева, събота и неделя цената ни е 25 лева. Броени дни преди басейните да се напълнят с плажуващи, заедно с контролните органи ще проверим какво е качеството на водата и хигиената край басейните. Проверяваме материално-техническа база, съблекални, душове, разбира се, качествата на водата следствие на пробонабиране. За да получи разрешение за отваряне през лятото, водата във всеки обект се изпитва по различни показатели. А за сега в София право да работят са получили 6 басейна, а други 7 чакат резултатите от изпитванията. От началото на годината само в столицата са направени 340 проверки. Пробонабирането се извършва трикратно в 3 последователни дни. Изследват се по химични и микробиологични показатели. Химичните показатели се затваря пробата на 34 см под водата, за да не може да има контакт с въздуха. А след това контролът е в ръцете на самите собственици на басейни, които всеки ден трябва да следят нивата на основните показатели. Тестваме 2 показателя – хлор и pH. Взимаме вода от тук. Жълтото е ниво хлор, лилавото е ниво pH. С този реактив, който мериме хлорта, слагаме 5 капки и водата пожълтява до ниво, което можеш да направиш разлика къде се намираш. Идеалното от 1 до 2,2. Сега в момента е с идеални параметри. Има ли отклонение от нормите, се следи в тази лаборатория. Първо проверяваме качеството на водата в произволна проба. Първото нещо, което правим, е остатъчен хлор, защото може да изветре. Когато хлорът е доста над нормата, по-интензивен е розовия цвят. Когато няма остатъчен хлор, е бяло. И в случая има остатъчен хлор, но недостатъчно по изисквания, които са за басейн. Някои хора са доста чувствителни. Това може да предизвика както зачервяване на очи, кожни раздразнения, сърбеж и дискомфорт по лигавици. Тестваме и за замърсители в пробите. Амониев йон е първичното замърсяване на басейна. Просто казано от урина. Когато има урина, оцветяването на самата проба е по-наситено. След амониевия йон преминават в нитрити. При тази проба нитритите са завишени, което показва наличие на замърсител. Когато отмерим количеството, сложим реактивите, веднага се отцветява. Сравнявайки с нулевата проба, има отцветяване. И
докато в лабораториите това лесно може да се установи, за плуващите в басейните това е невъзможно, тъй като химикалите, които оцветяват водата при наличие на подобен замърсител в нея, са забранени в Европа, обясняват собствениците на градските плажове. Не може да бъде разпознато, в нашите басейни няма такива, както са в чужбина, оцветители за самата вода, препарати. Уврежда третината на окото и това въобще е недопустимо да рискуваме. Но когато клиентите са добре възпитани и отговорни хора, знаят, че това влияе и върху тяхното здраве, не го правят, не съм забелязал да има такъв проблем. И от лабораторията отново към басейните. Заедно с здравните инспектори проверяваме и хигиената в съблекалните и около душовете. При някои от проверките и тук откриват нарушения. Някой душ не работи, някой врътка не му работи или канала в банята и душ кабината към съблекалнята е леко запушен или пък няма съответната решетка. Хигиените норми всеки човек трябва да се ги спазва сам за себе си. Най-елементарните хигиени са да вземем един душ преди да влезем в басейна или смазила, които използваме. Най-често хората просто се намазват и влизат във водата, което също не е редно. Проверяваме и за сигурността на басейните. Преди дни чешки турист се удави в Поморие, в басейна на комплекс, в който отседнал по време на ергенско парти. Чужденците са по-риски, защото идват тук и се отпускат доста повече, както ние като отиваме на почивка някъде друга държава, си попиваме доста по-отпуснато. Именно алкохолът води най-често до инциденти в басейните, казват специалистите. Давим доста голяма самоувереност, особено ако сме в компания с приятели. Естествено има да показваме големи умения в плуването и това води до фатален край. Аз общо взето в моите обекти съм го регулирал този процес с високи цени на алкохола. Защото като ги напече жегата, като пинат малко и става страшно. През миналата година 8% от отдавянията са станали в басейни, показва черната статистика на Българския червен кръст. Според Йордан Иванов, често рисковете на градските плажове се подценяват. Инцидентите в басейните най-често се случват до стената, тук където сме застанали, защото хората или не поглеждат съответната маркировка, която гласи дълбочината на басейна и си мислят, че вече са попаднали някъде в дълбоката част и почват се дават. Заедно с Йордан Иванов ще направим демонстрация, за да покажем как се действа при ситуация с даващ се в басейн. Инсценираме инцидент. Винаги се използва най-бързият начин да достигаме на пострадали. Това означава, че ако се дави някъде в другия край на басейна, не влизаме от тук с плуване, а с тичане. След това използваме винаги плавателни средства. Ще започнем с спасителен буй. Може да го използваме и да го хвърлиме на пострадали в водата, за да може да се задържи на него и да се хване. Това е плувна дъска. Целта е да го задържиме над водата, за да не стане фаталния инцидент. Макаронът също много известен по плувните басейни, да го подадеме и да го издърпаме на брега, както и вече с пръчката, която е част от спасителното оборудване. С нея вече може да стигнем по-надалече. Всеки басейн, независимо от размера му, трябва да има осигурени спасители. 25 метров басейн, един спасителна смяна, вече над 25 метров басейн са двама спасители. Според БЧК това лято ще има достатъчно спасители за басейните, тъй като всяка година средно се обучават по 1000 водни охранители. Имаме над 3000 заверени талони, това е талонът, който позволява на спасителя да работи за съответната година. Около 2000 спасители са ни необходими за обезпечаването на басейните и около 1200 спасителя за обезпечаването на морските плажове. Имаме предостатъчно спасители, обучени да обезпечим цялата календарна година. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. Да, Георги Георгиев, ще се видим след малко.